Носителката на титлите Мисис България Бюти и Best Body за 2012 година, Петя Стоянова, засне ексклузивна коледна фотосесия, заобиколена от руски разкош. Все по-често арт-директорите черпят идеи от очарованието на руското изкуство. Пищната атмосфера на най-известната улица в Москва, Арбат, където живеели най-знатните дворянски фамилии, се претворява в кадрите от топ фотографа Георги Бошков. Запознах се с модела един ден предварително, което беше 1 януари, преди 2 години. Разбрахме се на 2 януари да снимаме. Беше много така импулсивно и стана наистина много запомнящо се. Фешън екипът умишлено подбира стилен интериор и внушителна обстановка за фотосесията. Луксозният бял роял провокира Георги Бошков да представи моделите в най-добрата им светлина. Въпреки че не си личи, се оказа, че за красивата Петя модата е само хоби, тъй като в действителност упражнява сериозна професия. Работя в една гръцка фирма, транспорт и логистика е индустрията и аз съм менеджер международен транспорт, т.е. управлявам собствените камиони на фирмата. Безспорно е особено любопитно какво е накарало една бизнес дама да се впусне в светското приключение, наречено конкурс за красота. Също участието в конкурса ми показа една друга страна, т.е. че нещата могат да са забавни и това ме презарежда от работата в офиса и ми освежава ума за новия ден в офиса, така че се надявам, че ще има много още участия. Пожелаваме на красивата